За възрожденците националният идеал е бил свобода на българите от Бяло море до Дунав и от Черно море до Охрид. След разпада на Съветския съюз и Югославия имахме реален шанс да изградим с Македония специални отношения, базирани на идеята за две държави, два народа, но споделено културно-историческо наследство, както бе записано в договора от 2017. Започнах политически си живот с идеята България и Гърция да си разменят свои пристанища на Бяло и Черно море, където гърците мечтаят да се завърнат от векове. Българската дипломация се провали тотално в отношенията с Македония, въпреки че имаше много провокации оттам и не прояви достатъчно фантазия в отношенията с Гърция. Ако мислите като мен, харесайте, споделете, гласувайте. Бюлетина 3, преференция 107. Аз съм Николай Василев от Синя България и мога да ви представлявам в Европейския парламент. Купуването и продаването на гласове е престъпление.